хора, аз съм Дарезър БГ и може би нищо. Те, както и да е. Здравейте, после В момента съм сме Дейзи в... Беги. Окей. В момента сме в Дария Флора от SMP, това ми е от SMP сервера с още хора, в момента има толкова. 9 човека е общо, те не са всичките сервера, столбите всичките са заети, но в този епизод ще разгледаме сервера и ще на тези къщата ще я да оправим, защото в момента там ни е... Идва. Там ни е сърцето и нали, в момента като се спавнихме, там ни е спавн поета дето е бедрока. И това ни е, нали, всеки се избира къща в селото и нали живее вътре. Кандидатурите може да се отворят като минем на платен хост и като победят повечето. В момента е така. Не си ти какво ще кажеш за сервера? Много хубав е. Какво да кажа? Той и моята къща. Изобщо не съм я барал. Чакай малко. Кербератора не го знам къде живее. Елио, той има къща на спалн, обаче... Значи да почнем. Така. Ще я задо. Тия къщи тук, които са на никой, там не е мината, тия не са на никой, това са ни фермите. Тая е на Шикая, само къщи, които нали са заети. Тая е на Дези, в момента, което да може половината да я направим, нали да я разрушим. Развили сме се между другото, защото не можахме да се съберем много хора. Той сервера е от 4 дена и не можахме да се съберем всички и се заканим да се съберем. Накрая решихме ние двамата да снимаме и толкова, защото ние за момента ние сме омерите и затова. Това е на тези къщата. Тая е на никой. Тая също. Тая е моето, тук не е фермата за овце, тая е моето и трябва да се оправя. Тук е на Космика. Да, това е на Космика и на тая AX17, това е момиче. Тук има крави. Недър портала, че към купера го какво ще направи, той обаче няма отиде, трябва да донесе. Това е на Евила, те бяха две като ние малки къщи, обаче той ги разруши и направи една голяма. Обаче те още не ги клипър, много добре. Днес трябва да обереш шиницата, да разложим кравите. Може. И като цяло сега. Само да се намаля малко. В описанието ще сложа скайпа, нали, който го използвам, нали, за сервърата и вече като се каже моето. Не само за това. Може да влезе. Пак то спугани. Няма много пугани. Между другото сервера има пуини за защита. Не е точно без пуини, защото е нещо различно. Те есенте сервера обаче не е точно ванила. Има два пугина. Един е да може спаунерите да се взимат с силата 4 и нали да си ги местиш. Другия е NCMMO, това е за нали скилото. Е нещо по-различно. И ако сервера нали се харесва така да може би ще добавим някакви други плагини, да стане нещо по-различно, да не е точно ванила. И за скинове има това, защото ние всички наскоро се взема обаче. И за защита, нали? Сега почваме на тези да правим къщата и... да. Че са свечили време да не ги прекалим и тук. Не, 10 минути са. Знаеш какво, аз ще такова къща, ти събери дърво, пясък, нали? И обери тук пшеница. Да, чакай, размножа. Какво ще стане? Да, чакай. Че я сложа да се печеста. На колко етажа искаш да викаш? Не знам, но 2 може. Че, оставим, че тук нищо. Ще я събера малко пясък. Много са коли ще трябва. Един стак. Че, тук имаше река. Между другото, няма да виждате толкова, поне от мене, другите също снима. В мен е толкова клипа, защото в момента, нали, компютър ми е не напълно готов, аз нали взех на компютър и
Видеокартата ми и това е добре, само остава да взема процесор, дъно и рам. Като ги взема не е проблем, защото в момента съм не толкова хубаво. 4 ядра, но обаче. Иначе видеокарта е проблем. В момента просто. Трябва да сега хостам между другото второ лаптопа. Толкова с пясък, мисля, че ще я стига. И половин стак ще ме стигне, ама във всеки случай. Тя ти иска да се продължи. Дърво ще трябва. Да, дърво, земи и брезо. Какво дърво искаш? И ти видео. Брезо, спусти и нормално. Че я сложа, че се почета. И като си взема и нов микрофон, защото не знам. Ще ме направи много брат. Кажи нещо иначе за сервера, как е бил? Добре си сервера, какво да му има? Какво така? Игнор зон чата. Не, фак бе. Добра се. Правя се брат бе. Чакай се. Ей, дай на мене начин да се щупи моята. Вземи от айрана я направиш, от тръгнал вече. Искаш да Аз си айран ползва, имам. А? Да. Значи искаш брезо, спрус и огън. Мисля след малко да спираме епизода и това да е. Мисля, ако ти искаш примерно, мисля, че за първи епизод е добре утре може да направим още нещо, защото това е като да го вървате се. Кажи нещо, Стефан, да не стане, да ще говорим. Какво? Кажи нещо, да има някаква тема, да е. Каква тема да има, че да знам аз. Я съм и аз. Аз ще да спам точно. Много горе към цвет иска за тия къщата. Трябва да намерим между другото меса, да може да почнем. Аз между другото в моята ще не трябва меса, аз първоначално не ще правим. И като цяло, нали, това е смисъл, който иска може да се свърже, ако иска. Иначе официалният ми сервер, дето ще да го правя по-защитен, за сега още не е. Той е готов, обаче е бил го няма. Е бил да ми разруши половината постройки, защото искаше и да сменя, не му харесаха и после да се казах, първо е си Тук си дигам някои левели. да развием тръмно. Нося ти малко дърво тук. Окей. Не това. Това води косата за умиране. Да. И къща би стала. Ако искаш ти да е за епизода, И аз точно те ще да читам. вече на другия епизод може да имам готова къща, но не се знае. Ако искаш веднага след като го снимаме, ама ще видим. Това е от епизода и чао.